Здравейте, това е новият епизод на Aesthetic Brains, подкаста в България за иновации в медицината, естетиката и здравословният начин на живот. Първо искам естествено да благодаря на всички, които следят подкаста, които са се абонирали, които го споделят с свои приятели, роднини. Радвам се, че ви е полезен, радвам се на коментарите, които споделяте, чета ги и наистина черпя от тях за вдъхновение на нови епизоди. Така че много ви благодаря. Продължавайте да бъдете активни и пишете какво ви интересува, какви епизоди искате да правя, да публикувам и кой искате да поканя като гост. В този епизод ще обясня по-подробно нещата, които аз знам за съня и които съм научила напоследък. Каква е връзката между пълноценния сън и появата на заболявания, като болест на Алцхаймер, деменция, покачване на тегло включително, и каква е връзката между различните субстанции, които използваме за активиране на тялото си, като кофеин. Каква е връзката между алкохола и съня, тренировките и съня, фастингът и съня. И ще ви дам няколко стратегии, които може да приложите в ежедневието си, как да спите повече, по-добре и да избягвате неща, които нарушават качеството на съня. Тъй като сънят е нещо, което всички, включително и аз, съм подценявала през годините, и с този епизод искам да обърна малко повече внимание на това колко е важен той, особено за възстановяването на тялото и за по-голямата ефективност на всички неща, които ние правим в ежедневието си. Всъщност няма нито един животински вид на планетата, който да няма нужда от сън. Това означава, че сънят е еволюционно възникнал като част от начина на живот и няма как ние да съществуваме като биологичен вид, без да имаме фаза от денонощието, в която да прекарваме в сън. Това означава, че сънят е критичен за живота, т.е. без сън не би могло да има живот. И според мен не би могъл да съществува каквато и да е било форма на живот на планетата Земя. Всъщност, много неща, които аз научих за съня и колко е важен той, ги научих от подкаста на Мат Уокър. Може и вие да погледнете този подкаст. Той е професор по невробиология и психология към университета в Калифорния. Има център за науката за съня, изправи изследвания върху хора, прави им ЕМГ-та по време на сън, за да направи така възможно най-много изследвания, да събере повече данни за това как може да се направи съня по-пълноценен. Така че тези от вас, които се интересуват и искат още повече да задълбаят в темата, Мат Уокър подкаст можете да го последвате. Качеството на съня е с потенциално доста по-голямо влияние върху цялостното ни здраве, отколкото нашата физическа активност, отколкото начина ни на хранене, отколкото спорта и отколкото нашите биомаркери и изследвания. Това е един много интересен факт, защото особено в социалните медии, в подкастовете, които аз и всички, които се интересуват от Aesthetic Brains и ме гледате, следите, повечето неща са свързани с правилен начин на живот по отношение на тренировки, на хранителен режим, докато последни изследвания наистина показват, че дори да тренирате правилно, дори да се храните правилно, ако вие нямате пълноценен сън, това означава, че всички останали фактори отпадат и има нещо сгрешено във вашия метаболизъм и във вашето тяло. Така че коригирането на съня е нещо, което трябва да се направи задължително, за да бъдете по-здрави, да се чувствате по-добре и да бъдете по-пълноценни отпочинали. Няма нито един човек, който да не се съгласи с това, че когато се е наспал, той се чувства по-добре, изглежда по-добре. Включително има много пациенти, които идват в клиниката и казват: днес с нощи не съм се наспала, имам хлътвания под очите, изглеждам изморена, не съм възстановила и така нататък. Винаги свързваме съня с
външният ни вид и той по някакъв начин винаги се отразява на външния вид и на качеството на кожата. На края на епизода ще ви обясня и всъщност как съня влияе на кожата и какви метаболитни процеси се случват в нашата кожа докато спим, как тя регенерира. Липсата на сън води до покачване на тегло. Дейвид Синклер даже казва, че имате липса на сън, това е една от причините вие да имате диабет. Не съм много сигурна колко е точно това твърдение, но образно казано придобивате представа, че липсата на сън е важна за метаболитните процеси в организма. И когато имаме липса на сън, се отключва инсулинова резистентност в тялото. Има проучвания, които установяват, че хората, които спят по 4 часа на нощ в продължение на 2 седмици, страдат от 50% намаление на способността да депозират глюкозата в мускулите. Какво означава това, че глюкозата, която сме приели с храна или с въглехидрат, остава в кръвообращението? На по-прост език, какво означава това? Имаме повишено количество на кръвната захар в кръвта. Това означава, че сме на прага на преддиабет или диабетно състояние. Как действа нормално инсулина и глюкозата? Като консумираме захар, нашите клетки, Б-клетките на панкреаса, усещат покачването на кръвната захар в кръвта и от панкреаса се отделя инсулин, който това е хормон, който има основна цел да вкара глюкозата в клетките. Тоест, консумираме нещо с въглехидрати, нашата кръвна захар се покачва, панкреаса усеща, той е чувствителен на покачването на кръвната захар в организма, отделя се инсулин, за да може тази глюкоза, повишението на кръвната захар да не остава в кръвта, а да може да бъде вкарана в клетките, така че да може да използваме в нашите мускули за физическа активност, за да може правилно да функционира тялото ни, да дишаме, да се движим, да сме активни. Клетките на тялото трябва да бъдат чувствителни към инсулина, за да усвоят глюкозата, но когато нивата на инсулин са постоянно високи, т.е. когато ние непрекъснато се храним през 1 час интервал, непрекъснато похапваме нещо, така непрекъснато държим високи нива на кръвна захар и по този начин клетките стават резистентни, което всъщност е първата стъпка по пътя към диабета. В идеалния случай трябва нашето тяло и клетките на тялото да са възможно най-чувствителни към инсулина, тъй като инсулина инициира процес на фосфорилиране на АКТ. Това е една серин-треонин киназа, която е в момента в ендокринологията доста проучвана като евентуална терапия, като евентуален начин влиянието върху нея да се окаже един иновативен начин за терапия с диабет. Наблягам на факта, че това е серин-треонин киназа. Няма да влизам в по-големи подробности. Само ще ви напомня, че треонина или магнезиевия треонат е едно от нещата, които в предишния епизод за стреса бях говорила във връзка с това, че преминава кръвно-мозъчната бариера и когато се суплементира с магнезиев треонат, всъщност също вечер преди лягане, също сънят е по-пълноценен. Който иска да прочете повече по темата, ще ми бъде интересно да видя в коментарите какво ще напише за тази киназа. Само я подминавам за сега. Каква е връзката между съня и панкреаса? Всъщност това, което ви обясних за кръвната захар и за глюкозата и за инсулина. Когато сме недоспали, бета-клетките на панкреаса стават нечувствителни към скоковете и към пиковете на кръвната захар или така наречените глюкоз спайкс. Така те спират да отделят достатъчно количество инсулин, който да се справи с храната, която консумираме, и клетките на тялото също стават нечувствителни към сигналите на инсулина. Появява се инсулиновата резистентност. При намаление на количеството на съня, количеството на инсулин, което е необходимо да се фосфорилира тази серин-треонин киназа и да стартира абсорбцията на глюкоза, намалява 2 пъти. Така че когато сме недоспали, има много по-голяма вероятност
количеството кръвна захар да бъде по-голямо, тъй като клетките на тялото ни са станали резистентни към инсулина и тъй като панкреаса не отделя достатъчно количество инсулин. Също така има проучвания, които показват и връзката на доста други заболявания с липсата на сън. Като, например, липсата на сън е клинично доказано, че повишава риска от появата на Алцхаймер и на деменция. Намалява активността на имунната система и действа имуносупресивно. Влияе на нашата способност да учим и да запомняме. Така че, когато имаме една хронична липса на сън, ние не можем да възприемаме нова информация и образно казано това води до затъпяване. Повишава се риска от развитие на заболявания на сърдечно-съдовата система, повишава се риска от развитие на рак, тъй като тялото не може да възстановява правилно. Липсата на сън допринася за появата на депресия и хронично безпокойство, смущения в настроението, раздразнителност. И както вече ви обясних, има доста стабилна литература, която подкрепя връзката между липсата на сън и появата на диабет, инсулинова резистентност и покачване на тегло. Даже в един от подкастовете, които бях гледала напоследък, точно се обсъждаше, че дори човек да тренира правилно, дори да се храни в калориен дефицит, 1200 калории, да прави по 10 000 крачки на ден, ако страда от липса на сън и спи по 6 часа, между 4 и 6 часа на денонощие, това води до инсулинова резистентност и той по никакъв начин не може да отслабне, дори тези други фактори всички да бъдат на лице. Така че разбирате колко е важна липсата на сън и как нуждата да коригираме качеството на съня си. Едно проучване установява, че група от хора, които спят само по 6 часа на нощ за една седмица, за период от една седмица, имат промяна в над 700 гена и тяхната активност. Това е в сравнение с хора, които спят по 8 часа. Колко е препоръчително да се спи на денонощие, ще ви кажа малко по-нататък в епизода, но всъщност това проучване е много интересно и ми направи доста впечатление, за това исках да го цитирам сега, тъй като искам да обърнете внимание колко невинно и колко малко изглежда това число човек да спи 6 часа на денонощие и всъщност как то води до промяна и модификация на 700 гена. Всъщност 6 часа са, ако си цъкаме на телефоните до 12 до 1 часа, заспим дълбоко около 2 и се събудим някъде към 8. Това е горе-долу типично ежедневие за страшно много хора, така че не е толкова далечно от ежедневието ни да спим по 6 часа на денонощие. Това, пак ви казвам, променя 700 гена, което е много важно, защото в човешкото тяло има активност на над 20 000 гена. 700 това представлява около 3% от нашия геном и от нашия генетичен материал. Тоест ние генно модифицираме тялото си само с липса на сън и толкова спим само 6 часа. Да не говорим, всички говорят за геномодифицираните храни, какви краставици ядем, дали те са от почва с ГМО и с какви пестициди са обработвани. Сънят е нещо, което абсолютно всеки един човек прави и сънят е важен също за правилната функция на гените и за нашия генетичен материал. Така че, ако не искате да променяте активността на гените, трябва да правите така, че съня и почивката ви да бъдат пълноценни. Каква е връзката между регулирането на апетита и съня? Установено е, че хората, които спят по 5-6 часа, в продължение на около седмица изпитват смущения в хормоните на глада грелин и хормона на ситостта лептин. Всъщност лептинът ни дава сигнал за ситост. Той казва на мозъка, че ние сме сити и не искаме да продължим да се храним. Когато сме недоспали, този сигнал се изключва и ние не може да усетим, нямаме чувство, т.е. ампутирани сме от чувството за ситост.
Сигурна съм, че всички знаете какво е чувството, като излезнете навън и отидете на клуб, приберете се много рано сутринта, веднага като се събудите искате да ядете нещо и то не ви засища, а то е доста калорично и богато на въглехидрати. Това е именно заради изключването на сигнала за ситост към мозъка. Грелинът пък от друга страна е хормонът на глада и когато сме недоспали, този сигнал и отделянето му се засилва. Всичко това води до увеличен прием на калории и хората, които спят по 6 часа на нощ, обикновено ще изядат 300 допълнителни калории през деня, което всъщност не е много, обаче 300 калории, това са за ден, това са около 70 000 калории на година, което е 10 кг всъщност, което вече е много. Така че някой като каже, аз за една година качих 10 кг, моля да си обърне внимание първо на калорийния прием и второ на качеството на съня, защото ако се коригира това количество сън от 6 часа на 8 часа, може да намали необходимостта за свръхконсумация на тези допълнителни 300 калории, да си останете в нормалните калории, които поддържат теглото ви и това да не води до покачване на килограми. Всъщност това не е всичко, тъй като когато сме недоспали, по-вероятно е и психологическите проучвания показват, че по-вероятно е да посегнем към по-нездравословни храни. Това се случва поради причината, че когато сме лишени от сън, мозъкът получава сигнали, много сходни с тези при гладуване. Освобождават се каскада от хормони, които променят апетита. Искаме да ядем повече, не се задоволяваме с малко количество храна. Човешкият вид е единственият вид, който умишлено се лишава от сън без да има видима причина. Гледаме филми до късно пред големите екрани, гледаме си телефоните вечер на възглавницата преди да заспим, излизаме навън до късно, когато трябва на следващия ден да ставаме рано и правим компромис с продължителността на съня си. Единственият случай такъв в природата, когато се наблюдава лишаване от сън, е когато животните са в условия на гладуване или така нареченото starvation mode. Защо? Защото това всъщност е сигнал за определено животно да започне да търси храна в по-обширна територия от тази, която живее в момента. Тоест, когато ние имаме липса на сън, мозъка възприема и по принцип животинските видове така са устроени, че при липса на сън сигнал за мозъка, това е сигнал за мозъка, че може би тялото се намира в starvation mode, заради това и апетита е доста по-голям, когато не сме се наспали. Тялото се активизира, то трябва да остане будно по-дълго време и заради това се консумират и по-голямо количество калории. И както казах преди, хормонът на глада, грелинът, се повишава, този на ситостта, лептинът намалява. Също така, липсата на сън, пак има клинични проучвания, които го доказват, че повишава количеството на кортизол. Всички много добре знаят, че кортизолът е стресовият хормон, като страничният ефект от кортизола, от повишаването на кортизола е трупането на повече килограми, особено в областта на корема и в средната част на тялото. Когато се повиши кортизол, тъй като той е стресов хормон заради липса на сън, сме по-склонни да влизаме в конфликти и неразбирателство с останалите, тъй като ставаме много раздразнителни. Има правени експерименти с хора, които 24 часа когато не са спали, когато има 24 часа липса на сън, имаме повишена мозъчна активност в частта на мозъка в амигдалата, която е отговорна за нашите настроения, за нашата ярост, за нашата агресия. Така че там се повишава
активността, а в същото време се намалява активността в префронталния кортекс, като префронталната кора е отговорна за вземането на решения. Тоест там заради активността на префронталната кора ние всъщност можем да разграничим кое решение е правилно и кое е грешно и имаме така трезва и правилна преценка. Това, когато сме недоспали, тази преценка се нарушава и се нарушава способността ни да се поставим също така на мястото на другите и да погледнем дадена ситуация от няколко различни ъгъла, което води до поява на конфликти. От колко сън оптимално имаме нужда? Това е един много интересен въпрос, защото за всеки това е различно. Еволюционно количеството сън е различно през различните етапи на човешкия живот. По време на будно състояние мозъка ни генерира бета вълни и отчасти гама, докато като спим преминаваме през алфа, тета и делта. Най-дълбокият сън е асоцииран всъщност с делта вълните и ни трябва достатъчно количество от всяка една от тези фази и вълни, тъй като през всяка една от тези фази има определени функции, определени хормони, които се отделят в тялото. Всеки е различен и не при всички хора има универсална формула за това колко сън е необходим, така че аз ви съветвам да си направите експеримент просто за да установите колко време на вас ви е необходимо. Като факторите, които определят количеството сън, от което се нуждаем, са за нивото на стреса в ежедневието ни, това дали тренираме, това дали към момента учим нови неща. Ще ви дам пример с децата. При новородените е необходимо, които са до 3-месечна възраст, е необходимо те да спят от 14 до 17 часа, защото през това време растат и през това време най-голямото отделяне на хормона на растежа, докато възрастните, които са над 18 годишна възраст, те имат нужда между 7 и 9 часа на денонощие. Кои са всъщност различните фази на съня? Това също бих искала да го обясня. По време на сън много хора си мислят, че всъщност мозъкът изключва. Напротив, той работи толкова усилено, не толкова, колкото когато сме будни, но малко по-малко. Пак имаме мозъчна активност, казах ви за тета-делта вълните. Въпреки, че сме по-малко наясно със света около нас, нашият мозък продължава да работи докато спим. Различават се 2 етапа и 2 стадия на съня, 2 стадия на мозъчната активност, REM и non-REM. Тези от вас, които слушат и други подкастове за здравословен начин на живот, въпреки че за България това е Aesthetic Brains, за света това са всички останали хора, които ние харесваме, като Дейвид Синклер, Хюберман, Дейв Аспри и така нататък. Там много се обсъжда за REM и non-REM съня и колко е важно ние всъщност да правим така, че да получаваме пълноценното количество от всеки един стадий на сън. Така че REM какво означава? Това е Rapid Eye Movement. Това е втората фаза всъщност на съня, когато сме затворили очи, самите очи и очните ни ябълки се движат много бързо зад клепачите. Това е времето, когато ние имаме ярки сънища и когато ние всъщност сънуваме някакви случки. Non-REM съня е фазата от съня, с която започваме, когато заспиваме. Всъщност тогава ние нямаме движение на очните ябълки, затова се нарича Non-Rapid Eye Movement или сън без движение. Като има 3 етапа на този non-REM сън. Когато заспим, влизаме в етап 1 и след това преминаваме през етап 2 и етап 3. След като много бързо ще мина, за да ви ги обясня през всеки един от етапите, защото
един от тях е изключително важен, затова ние колко ще сме си отпочинали, ще разберете след малко кой. След като сме влезнали в non-REM стадия, цикъла продължава около 90 минути и един такъв цикъл сън около 90-120 минути се повтаря 4, 5, 6 пъти на денонощие. От 90 до 120 минути е един абсолютно пълен, завършен цикъл на сън, който включва всички стадии на non-REM и на REM. Те трябва да са изпълнени и завършени преди да започне нов цикъл. Алкохола, между другото, нарушава преминаването от един стадий в друг стадий и това прави доста сериозно нарушение на съня. Ние сме получили количеството сън, но качеството и правилната подредба не е на лице, което прави съня непълноценен и затова никога не сме си отпочинали, ако вечер преди това сме консумирали алкохол. Повечето хора преминават през 4 или 5 цикъла на нощ. Нека да обясним всеки един стадий. Първият стадий на non-REM съня, всъщност това се води лек сън, веднага след като заспим. Това са първите няколко минути, след като вече тялото ни започва да заспива. Те представляват около 5% от цялата продължителност на съня. Вторият стадий на non-REM съня е по-дълбок. По време на този стадий организираме спомените и информацията, която сме събирали през деня, като той представлява 45% от продължителността на съня и преминава през няколко цикъла. Вече третият стадий, според мен най-важният стадий на non-REM съня е дълбокият сън. Той е 25% от общият сън на възрастния човек. Бебетата и децата и по-младите имат нужда в много по-голяма степен от трети стадий на non-REM съня. С възрастта, необходимостта от трети стадий, когато остаряваме, всъщност една от признаците на остаряване е, че намалява количеството non-REM сън, което ние изпитваме. Мозъчните вълни са по-бавни, стават, но пък за сметка на това са доста силни. Тялото се възстановява в тази фаза, регенерира, активира се имунната система. Имаме нужда от третия стадий на non-REM съня, за да може да се събудим напълно отпочинали. При недостатъчност на третия стадий и при наличие на предишните два стадия, ние се чувстваме изморени. Това, което ви казах за алкохола, дори да сме спали 15 часа, дори 20 часа да сме спали, ако ние нямаме достатъчно пълноценен трети стадий от non-REM съня, ние никога няма да се събудим отпочинали и свежи. След като преминем през трите стадия на non-REM съня, идва REM съня или Rapid Eye Movement съня, когато всъщност сънуваме с изображения, с случки, с събития и очите ни се мърдат зад клепачите. Мозъчната активност по време на този период много силно наподобява будно състояние, като REM съня представлява 25% от общото количество сън. Кои са факторите, които влияят на дълбокия сън, трети стадии? Защото, както ви казах, за мен трети стадий е най-важният и ние, ако можем да усъвършенстваме и да повишим качеството на трети стадий от нашия сън, винаги ще се будим отпочинали, дори да спим, да кажем, айде не 6 часа, но 7-8 часа, ако спим и имаме хубаво качество на трети стадий от non-REM, т.е. на най-дълбокия ни сън, винаги ще бъдем отпочинали, трезви на следващия ден и ще имаме енергия за ежедневието си. Кои фактори влияят върху дълбокият сън? На първо място това е светлината или по-скоро синята светлина, особено от телефоните, от мониторите и от екраните преди да заспим, пречи на хипофизата да освободи мелатонин, това е хормона на съня, който всъщност дава сигнал на тялото, че е време да заспиваме. Има няколко неща, които можем да направим, за да
предотвратим това влияние на изкуствената светлина. В Амазон се продават едни жълти, оранжеви очила, които блокират синята светлина. Можем да превключваме телефоните си, екраните, лаптопите на такъв нощен режим, в който те излъчват не толкова синя, а по-скоро оранжева към червена светлина. Също е хубаво, за да може да си настроим циркадният ритъм сутрин, когато се събудим. Има едно изказване: хубавият сън през нощта започва от сутринта. Сутрин, когато се събудим, 10-15 минути да гледаме небето и да гледаме естествена дневна слънчева светлина. Вечер преди да заспим да гледаме залеза или да гледаме светлина, която е по-скоро в оранжево-червената гама. По този начин настройваме тялото си, циркадния ритъм да работят за пълноценен сън. Друг фактор, който влияе на трета степен на дълбокия non-REM сън, това е стреса. Естествено, може всички от вас да гледат епизода за стреса, където давам няколко съвета в ежедневието как да се справим по-ефективно с стреса и да го намалим. Друго нещо, което влияе върху дълбокия сън, това е температурата и температурните колебания. Всъщност, когато ние заспиваме, тялото трябва да бъде с 1-2 градуса по-студено, отколкото е нормално. Тоест, хубаво е в стаята, в която спим, да не я отопляваме, да не пускаме климатика на макс, особено зимата, за да можем да заспим, да поддържаме една по-ниска температура, за да може по-лесно да преминем в фаза на дълбок сън и този сън да бъде по-пълноценен. Друго нещо, което влияе върху дълбокия сън, това са упражненията и физическата активност, като е важно да избягвате физическа активност и упражнения и спорт 2 часа преди лягане вечер, тъй като физическата активност и упражненията покачват адреналина, респективно покачват и стресовия хормон кортизола, които дават сигнали към мозъка, че тялото е активно, активизират тялото и е по-трудно да заспи след това и да се отпусне. Също така, студените душове, които някои от вас правят, аз също правя, е по-хубаво да се правят сутрин, а не вечер, именно заради това, че те също понякога пречат на заспиването. Храненето, сега това, което преди малко исках да кажа, е най-оптималният вариант. При всеки човек е различно, но най-оптималният вариант е да спрем да се храним 3 до 5 часа преди лягане. За мен лично най-добре действат 5 часа. Аз не винаги мога това да го спазвам. То доста ми се отразява. Просто го усещам и не знам, аз вече нещата, които си правя в ежедневието са неща, които след това ме карат да се чувствам добре. Така че много се старая винаги да го спазвам, специално това за храненето, защото наистина е много важно да сме си легнали на леко празни стомаси и по този начин, тъй като ако консумираме, например, вечер въглехидрати, да кажем, по-голямо количество или изпием 1 чаша вино, това означава, че базалната температура на тялото ни от въглехидратите ще се покачи с 2-3 градуса, тъй като въглехидратите имат по-голям термогенен ефект. Това означава, че докато заспим, ние ще се въртим в леглото, ще ни отнеме около, вместо 15-20 минути да заспим, ще ни отнеме около час и половина и по този начин намаляваме количеството на съня си. Така че това за храненето е много важно. Не по отношение на това, че ще ни бъде тежко и не по отношение на това, че сме се хранили, а по отношение чисто на метаболитно и физиологично покачване на базалната температура на тялото, което всъщност пречи на тялото да изпадне в първата фаза на сън. Алкохолът,
както ви казах и преди, нарушава и спира втория и третия стадий, дълбокият сън, в който всъщност възстановяваме, накъсва съня и блокира REM съня. Много рядко, когато сме пили алкохол, сънуваме. Кофеинът, вече това е друго нещо, което искам да го обсъдя като субстанция, която приемаме. Кофеинът също оказва доста голямо влияние върху качеството и продължителността на съня. Като сега ще ви обясня защо не е толкова невинно да пием едно кафе в 4 часа след обяда. По принцип, кофеинът има полуживот от 6 часа и четвърт живот около 12 часа. Това означава, че ако пиете на обяд едно кафе в 12 часа, 1/4 от него все още ви въздейства в 12 часа през нощта. Това означава, че все едно, когато сте пили едно кафе на обяд, вие всъщност все едно сте пили 1/4 кафе в 12 часа през нощта, точно преди да заспите. Кофеина, как влияе на съня? Той намалява продължителността на този трети стадий дълбокия сън, който всъщност тялото си почива и регенерира. 200 мг кофеин на ден намалява до 20% третия стадий на non-REM съня. Също така удължава времето необходимо за заспиване. Увеличава безпокойството, променя стадиите на съня, така че ние да не сме си отпочинали на следващия ден. Но, аз не съм антикофеина, защото консумирам кофеин. Има и позитивни страни приема на кофеин. Кафето е един от хубавите антиоксиданти, така че дозата прави отровата. По-скоро това ми е посланието. И времето също така. Времето, в което консумираме кофеина, е много важно. Не повече от 2 кафета на ден се препоръчват, като те трябва да бъдат приети до 90 минути след ставане, но в никакъв случай първото нещо, което да правим сутрин, е да пием кафе, тъй като това ще ни повиши кортизола или стресовия хормон. Хубаво е кафето да не се консумира на гладен стомах. Това е много важно, на празен стомах. Това е много важно, особено за жените, тъй като понякога това може да доведе и да задълбочи някакъв хормонален дисбаланс. Така че е по-хубаво кафето да бъде след закуска. Другото, което исках да кажа за кофеина е, че знаете всички, които ме следите в социалните медии, че аз всъщност вече може би около месец и половина не пия кафе, а съм минала изцяло на матча. Това е зелен чай, който е с много полезни съставки. Много антиоксиданти, много повече антиоксиданти има от кафето, доста повече балансира настроението. Пак съдържа кофеин, така че пак се набавя количеството кофеин, но разликата, защо аз реших да премина от това да пия кафе сутрин към матча или към зелен чай, е тъй като когато се консумира кафе сутрин, има така наречения следобеден краш, т.е. ако съм пила едно кафе в 9 сутринта, като съм станала в 7, аз след обяд към 2-3 часа изпадам в някакво състояние на липса на енергия, на липса на мотивация, спи ми се, изпитвам умора, нямам така продължителна енергия през целия ден, докато когато пия матча, нямам такъв рязък спад в енергията и имам една продължителна, константна енергия през целия ден, което ми действа и по-балансирано на психиката и ме прави по-продуктивна в работата ми. Матчата съдържа нещо, което кафето го няма. Тя съдържа L-теанин, а всъщност теанинът е една от съставките, която ни помага да заспим и която, когато преди да си легнем, ако консумираме, някои хора го консумират като хранителна добавка. Коктейла на Хюберман за заспиване включва апигенин, L-теанин и магнезиев трелнат. Тези 3 съставки в съответните дозировки. Всъщност
Теанинът ни помага да имаме по-пълноценен сън, той затова го взима преди лягане. Така че в матчата се съдържа теанин и именно на действието на теанина се дължи този по-балансиран ефект и липсата на спадове на енергията или така наречения кофеинов краш. Кои са нещата, които можем да направим, за да подобрим качеството на съня си? Обясних ви кои фактори чисто от ежедневието влияят на качеството на съня, а какво можем да направим ние е това, което ви казах за слънчевата светлина. Най-лесно е веднага като се събудим при слънчево и ясно време да отидем до прозореца, да си махнем телефона, да гледаме небето за 10 минути и да си мислим какви са задачите ни за деня. Или да медитираме, да се концентрираме, просто да имаме някакъв досег с дневната светлина. Когато времето е облачно, е хубаво да правим това нещо около 20-30 минути. Това повишава количеството и производството на серотонин, който е прекурсора на мелатонина и всъщност дневната светлина сутрин, веднага след като се събудим, дава старт на нашия циркаден ритъм. Второто нещо, което можем да правим е физическата активност. По-добре е тя да бъде сутрин, тъй като също така дори 5 минути физическа активност сутрин са достатъчни. Примерно да направите 3 подскока на място или 5 бърпита, пак активизират циркадния ритъм и показват на тялото, че то трябва да се събуди и вече оттам нататък, като му дадете на тялото първите 5-10 минути сигнали с слънчева светлина и с някакво леко раздвижване, оттам нататък нещата стават по-лесни и наистина то се активизира и хормоните започват да си се отделят в правилния ред. Хората, които тренират сутрин, има проучване, което показва, че те имат повече количество на дълбок сън или на трети стадии non-REM. Също така стадиите на сън са стабилни и имат понижение на кръвното налягане през нощта, тъй като много е важно, докато спим, кръвното ни налягане леко пада и е хубаво да поддържаме по-ниско кръвно налягане, когато сме заспали, тъй като то корелира и има връзка с процеса на релаксация, т.е. когато ни падне кръвното налягане вечер, ние можем да си почиваме, ако докато спим имаме високо кръвно налягане, няма как да релаксираме. Кои са добри нутриенти за качествен сън? На първо място това е витамин С-то, като го слагам тук преди магнезия даже и искам да отбележа, че ако ние имаме намалени количества нива на витамин С, особено сега през есенно-зимния период, искам да агитирам всички да почнат да приемат повече витамин С, но не под формата на добавки, а на първо място трябва да се приема витамин С под формата на храни. Това, знаете, са цитрусовите храни, кивита, ягоди, ацерола. Всъщност, ако имаме по-малко количество на витамин С, ние се будим по-често нощем и може да си изследваме витамин С-то, да видим дали нямаме случайно някакъв витаминен дефицит. Ако имаме такъв, трябва да почнем да го приемаме и с добавки, като пак да ви кажа, че моето правило е винаги наблягайте на истинските източници на витамин С, грейпфрути, лимони, цитруси и така нататък. Това мисля, че би оказало също влияние на съня. И второто нещо, което като нутриент така спомага и като суплемент по-скоро спомага за качеството на съня, това е естествено магнезия, като 60-70% от хората имат дефицит на магнезии. Има много видове магнезии, като магнезият е изключително важен, един от най-важните микроелементи, които са отговорни за 325 биохимични процеси в тялото. Магнезият е един минерал, който е антистрес, намалява нивото на стреса, намалява нивото на кортизола. Хранителни източници на магнезии са зеленчуците, които са с тъмен цвят, тъменно-зелен цвят на листата, като кейл, като спанак. Разбира се, ако нямате възможност да ги приемате,
може да приемате магнезий и на хранителна добавка, като аз лично приемам глици над 200 мг, тъй като ми действа добре на възстановяване след тренировка, на мускулите, на ставите. Има, повечето поручвания показват, че магнезиевият треонат преминава кръвно-мозъчната бариера. Това също е много добра опция, тъй като релаксира мозъка и той може да си почине в фазите на съня. И останалите форми на магнезий са по-скоро за други функции на тялото. Може би ще направя един цял епизод само за този микроелемент за магнезия, за да обясня всичките му видове и кое за какво е подходящо, тъй като са много различни и са много интересни. И на последно място искам да кажа, че това, което казах в началото на епизода, че всъщност много интересно е как съня влияе на кожата ни и кожата също има циркаден ритъм, както и тялото ни. Сутрин циркадният ритъм на кожата се изразява в това тя да ни служи като щит, т.е. да ни защитава от оксидативния стрес на околната среда, от замърсяването във въздуха, от всички вредни неща, като УВА, УВБ лъчите, които след това предизвикват изстареене на кожата. Сутрин кожата ни е с активизирана способност да ни защитава. Вечер кожата ни регенерира. Затова сутрин, когато трябва да засилим тази способност на кожата да ни защитава, е хубаво да си слагаме серуми с витамин С, ресвератрол, антиоксиданти, ферулова киселина, витамин Е. По този начин ние засилваме тези нейни способности. А вечер, когато кожата ни регенерира, е хубаво да слагаме кремове, да кажем с растежни фактори, за да може да засилим тази регенерация. Аз използвам на Августин Бадер кремовете, които активират стволовите клетки. Те пак са свързани с регенерация на кожата. Също така ретинол се поставя вечер, защото той засилва клетъчния търновър. Така че, когато си правите режима и рутината за грижа за кожата, нещата, които използвате и кога ги използвате, са много важни, за да бъдат те в синхрон с естествения циркаден ритъм на кожата и по този начин да имате още по-хубави ефекти. Това беше всичко за съня, което исках да споделя. Темата наистина е много обширна и необятна, но исках някакси да насоча вниманието към това колко е важен съня и наистина знам, че на повечето хора им е много трудно да имат заради ежедневието си, заради работата си, заради деца, заради семейство. Им е много трудно да имат стабилен 8-часов сън. Разбира се, не е идеята това. Идеята е просто да ви дам няколко съвета и насоки как да оптимизирате качеството си на съня, така че да използвате тези съвети и да бъдете по-отпочинали и да имате по-пълноценен сън, за да може да бъдете по-продуктивни в ежедневието си. Пишете ми в коментарите дали ви е харесал епизода, задавайте въпроси. Мисля да направя даже няколко епизода с отговори само на въпроси, които задавате, защото не успявам, може би, в епизодите да обхвана всичко, така че в главата ми се върти да направя един епизод само с отговори на въпроси. Пишете ми дали ви харесал, последвайте, споделяйте в социалните медии и тагвайте Aesthetic Brains. Благодаря ви!